вече. Окей. Тръгваме, гайс. Аре, тръгваме. Не спира, брат, бе! Аре, бе, лудия! Лудия гоблин! Си гоблин! Ма не си луд! Ти ще ми кажеш, бе, луд! Леле, как завихна толкова супът! Живота стеше да се стъжи. Залеза! Намерих малък кактус. Циганството хубаво играе, брат. През селата офроуд. Аре, брат! Аре, бе, лудия ти челендж! Аре, лудия ти челендж! Добра, тътира тя! Слушай, какво говори? Виж, брат, тътира тя! Сова! Ето, сега ще минем от пътното. Там тук. Тук. Да, на пътя. Чакай на пътя. Е там на... А искаш ли отгоре от площадката? На пътя. Брат, отгоре от площадката, по асфалт. Ние така минаваме. По асфалт? Да. Може, не знам, да знам, брат. Аре. Аре, ма какво ме шут? Аре. Аре, по моя. Моето. Аре, бе, тротинетката мина. На улицата аз няма да влизам. Гати тъпото! Гати тъпото, брат! Нямаме място за каране! Имаме! Имаме ли, бе? Имаме! Ама идват много коли, бе, брат! Да, изчезвай! Колелото се няма право да влиза на буквури. Аз видях си го. Ама не знам кой на колко ръки е. И на колко... Аз съм на 10 ръки. Само да ви кажа, аз съм на 10 ръки. Само че... Вие защо сте тук? Не, брат. Аре, тръгвам. Оди, гледай си газа. Аре. Манал, къде отивате? Аз съм първи, чакай. Манал, къде отивате? Ей, тук ще тя. Аре, брат. Бам! Гледали какво става, бе, брат? Как издиг без? Чакай, чуй! Аз видях как дигна задна. Ей, чаква задна. Ей, горе-долу, за малко да видиш. Знам, аз батерето с листа карах. Аз ще ли с листа карах? I know way, brother. Не дай хора си подава. Дъвка колело на гъдо ти на коса. Аре! Давай! Аре, давай! Аре, бе, брат! Аре, бе, тротинетката мина! Ти лудия генгстър! Това е генгстър! Аби! Абе, генгстър хит, бе, лудите! Лудите монополи! Аре, пази се малко, бе, песи! Ето от тука, бе, лудите!
плевистите региони. Само да ме види малко. Плевистите региони опасни ли са за теб? Чакай! Има ли напушени? Не! Знаеш ли какво има? Един път аз карам колетва, изведнъж като се изтумка един пред мен, значи аз карам, един първо. Е така, и стапнем едно, и само като се чу едно. Само като се чу това. Стапнем едно, ще правим с кръвия. Така. Пак ще гледам Лудите, какво ми спревадиха лудите чеченици? Как е? Чеченците. Чеченците на Балкан. Там. Арете на плевистите региони. Айде бе, чеченци, не си сняга, карай. Аре на плевистите региони, бе. Нали знаеш къде са? Нали знаеш къде са? Луд. Да. Добре, луд. Абе, аз си гледам. Ритни го и виж какво ще се случи. Направо ще я избедна, фантазията ще избедна. Никога! Аре, настигне, бе! Гледайте какво става, 200 съм. Сега тук леко намалих. Това е сега на надолното. На надолното да му мисля. Лудата джобсарма играе екиочек. Аре, там. Аре, от тук догоре. Там. Не, бе, луд. Как си шипах? Ола, разбухли, бе. Половина. Бегите тото луд. Аз трябва да му дам хап. Аре, ти тук малко почивка, бе, лудите. Какво се прави? Да сядам му фламингото ли? Пробвай, ще излезе. излезе. Там чак додолу ще ходим. От тук? Мале, само не ти кажа, че се едно си равнал, ако искаш. Що? Имаш фото навсякъде, се едно си равнал. Еми, ето това си носи шапка.